Каква е разликата между deductions and credits? Здравейте, аз съм Драгомир Тончев и вие сте в моя YouTube канал. И в днешното видео искам да обясня каква е разликата между deductions and credits в американския данъчен кодекс. Deductions в речника проверих са изваждания, намалявания, даже си имаме в български вече дума дедукция, каквото и да значи това. Credits, предполагам, че са си кредите, не съм гледал в речника. Вече си имаме дума за кредит, така че по-важно е как работят според мен, а не как ги наричаме. Но за целта трябва да обясня какво е marginal и effective tax rate. Или ако трябва да го превеждаме на български, маргинална данъчна ставка и ефективна данъчна ставка. За целта на това видео ще си измисля едни хипотетични tax rates, просто за да е по-лесно за обясняване. Да приемем, че тези tax rates в Америка, които се увеличават с увеличаването на дохода, да приемем, че тези rates са следните: от 0 до 10 000 долара 10%, от 10 000 долара до 20 000 долара 20%, 20 000 долара до 30 000 долара 30%, от 30 000 до 40% и от 40 000 до 50 000 50%. Ако вие сте направили 50 000 долара, това не означава, че цялата сума от 50 000 долара върху тази сума се начислява tax rate или данъчна ставка от 50%. Системата работи така: от 0 до 10 000 долара сумата върху тази сума се начислява 10%. От 10 до 20 000 долара се начислява 20%, от 20 до 30 30% и така нататък и така нататък. В случая, ако сте направили 50 000 долара и сте влезнали в marginal tax rate от 50%, това означава, че вашия marginal tax rate е 50%. Но по-важният според мен е the effective tax rate, т.е. реалния, ефективния tax rate. В случая предполагам, че около 25% е. Тоест, тези 25% се начисляват върху общия ви taxable income или облагаем доход и получавате крайното число или сумата, която дължите под формата на, подчертавам, Federal Income Tax. Сега, след като вече знаем какви са разликите между Marginal Tax Rate и Effective Tax Rate, да обясня и каква е разликата между Deductions and Credits. Да приемем, че вашия инкъм е 100 000 долара и вашия Effective Tax Rate е 25%. Ще разгледаме два случая, когато имате deductions от 20 000 долара и кредит от 20 000 долара. В първия случай, както казахме, всичко останало ще си е същото, само ще променим deductions and credits. За инкъм от 100 000 долара, ако имате deductions от 20 000 долара, тогава от инкъма вадите тези deductions, от 100 000 вадим 20 000, получаваме 80 000, 25% от 80 000 са 20 000
taxable income. Не, не taxable income, 20 000 дължите под формата на Federal Income Tax. Това е крайното число. Bottom line. Това е случая, когато имате deductions от 20 000 $. Сега ще разгледаме случая, ако имате кредит от 20 000 $. Инкъма си остава същия, 100 000 $, приемаме, че нямате никакви deductions. The effective tax rate 25% е същия като в предния пример, т.е. 100 000 $ се облага с 25% tax rate и получаваме 25 000 $, които дължите на IRS преди да се наложи този кредит от 20 000 $. Т.е. на 25 000 $ вадим 20 000 $ кредит и получаваме крайна сума от 5000 $. Тоест в единия случай, когато имате deductions от 20 000 $ и никакъв кредит, дължите 20 000 $ под формата на Federal Income Tax, а когато във втория случай имате кредит от 20 000 $, крайното число е само 5000 $, което означава, че искаме кредити, а не deductions. За съжаление, такива високи кредити като по 20 000 $ няма, но както споменах в едно от предните видеа, правителството се опитва да насърчава различни видове activities или действия от страна на своите citizens and residents, и затова за тези с малки деца има, мисля, че поне 2 такс кредита. Кредитите могат да бъдат refundable или non-refundable, но това ще обяснявам в друго видео. Това е за сега от мен. Ако ви е харесало видеото, може да ме подкрепите с един лайк. Ако имате въпроси по отношение на таксите и данъците в Америка, пишете в коментарите. Ако искате да получавате известия, когато качвам нови видеа, абонирайте се за канала, натиснете камбанката. Чао за сега от Слънчева, Калифорния, и ще се видим с вас в следващото видео.